След като направихме стратегическите ни срещи с клиентите на Стеник, ще ви кажа какви са изводите ми за онлайн сектора в България и дали се намирате в опасната зона. Пазарът се развива, въпреки че има застой при някои. Големите търговци стават още по-големи, защото отварят физически обекти и го миксират с онлайна. Те са omnichannel и използват силата на цялата си база от лоялни клиенти. Инвестират в разработка на шопинг мобилни приложения, в които интегрират лоялните си програми и знаят, че аповете са доста неразвит пазар в БГ и са хит сред Gen Z поколението. Рекламират онлайн, но знаят, че рекламата е скъпа и разчитат и на други канали за продажби. Работят с инфлуенсери, брандът работи за тях, излизат в AI съмаритата и в органичния трафик, но най-вече инвестират в развитие на собствените си e-commerce екипи и e-commerce знания. Малките търговци са малки и гъвкави и използват това предимство, за да вземат дял от целия пай и да се борят с големите играчи. Те са нишови играчи и използват това нещо отлично. Работят за бранда си, сами са си инфлуенсери, стоят много близо до потребителите си и използват съдържанието генерирано от техните потребители по отличен начин. Дори и те знаят, че само онлайн е мъртво и истината е да миксираш с физическо присъствие. И вероятно на по-голямата част им излиза сметката и им се връзват нещата. Средните търговци искат да се развиват, но какво правят или защо нищо не правят? Били прекалено малки, за да се мерят с големите и нямало как да създадат вътрешен екип, нямало как да назначат e-commerce менеджер, защото било много скъпо и продължават да правят e-commerce дейности с хора, които работят по други отдели, между другото. Били прекалено големи, за да паднат на нивото на малките и сами да са си инфлуенсери, но пък да работиш с инфлуенсери било много скъпо и не им се рискува. Все още не са интегрирали онлайн и офлайн каналите си в едно цяло, за да са omnichannel, защото онлайн не щял да пречи на офлайна, но в следващия момент се дразнат, че не продават онлайн. Искат да имат функционалности като на големите онлайн магазини, но им е скъпо да ги реализират. Защото няма достатъчно пари от продажби и защото на онлайн бизнеса се гледа като на самостоятелен канал, а не като нещо цяло от целия бизнес. А нямат пари, защото не са инвестирали в екипи развитие и не са рискували с реклама и други маркетинг похвати. Не познават клиентите си, нямат CRM системи, нямат програми за лоялност и не осъзнават, че е много по-евтино и лесно да печелиш от настоящите ти клиенти, отколкото да търсиш нови. Въртят се в един омагьосан кръг, а от това цялото нещо печелят големите брандове и нишовите играчи. Моментът е на поляризацията на маркетплейсите, големите брандове, нишовите играчи, а пък тези по средата трябва да изберат битките, за които да се борят, да идентифицират правилно USP-тата си и да разберат къде отиват, защото по средата е доста опасна зона.